Заложили, нема кой да мога. Малко да какво ти се виоди. Покажи му да му дума. Седи, бе. Ние къси гледа където иска, бе. Бъде сега. Просто го трябва само да гледам. Thank you.
Ей! Мисулмани, мисулманки! Както дженабу Аллах възбуди нашите сърца с мисулмански сърца, ние всички мисулманите, които са подбудили така, да се събрахме тук на това, на този сюннет не се казва. Сюннет се казва това наследство от Ибрахим алейхиссалям. Един пейгамберин, дженаб Аллах го изпрати него да установи мисулманлъка, да туи едни основи на мисулманлъка. Той създаде, той направи Мекке и Шериф. Меккето, той изгради Меккето. Той изругал там с аят и Керим, които стоят да вет всеки един мисулманин, негова сеста чу от изгрева до зауда. Ясно ли не е тази работа? Негова сеста чу така от изгрева до зауда, че всички мисулмани, които ще последват след него, трябва да правят аджилок на Меккето. След него дженаб Аллах даде на него един пак пейгамберин, на име Исмаил алейхиссалям. Исмаил алейхиссалям. Ибрахим, да, него син, да. Пак така. Исмаил алейхиссалям. От него имаше друг пейгамберин, те сказа, които са други пейгамберин са роди, ама Исмаил алейхиссалям от него до 70 лет дойде нашия последния вдъхновител на исляма, най-правия ключа на пейгамберето Мухаммед алейхиссалям. И от него се наследи пак сюннете да образваме нашите деца да приличат на мисулмани. Всяко един мисулманин е длъжен да си обряже детето, както е моя редо. И ние тук ще вдигнем една вдова, която дженаб Аллах да ни е кабул устрои, иншаллах. Амин. Буйон, амин. Еузу биллахи минаш шейтани раджим. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Амин. الحمد لله رب العالمين آمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين آمين يا ربي آمين burada işlenene bu sünnet-i şerifi Amin. Mübarek eyle ve peygamberimiz Hazreti Muhammed Amin. Aleyhisselam'ın Amin. Sünnet-i şerifini icra etmekle Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ve Resulullah Efendimiz'in şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Sünnet olan masumları acile sihat ve cesaret ve şecaet ver ya Rabbi. Amin. Vücutlarına kuvvet, rızklarına bereket Amin. Ve her işlerine kolaylıklar ver ya Rabbi. Amin. Ve bu sünnet sahibi kimseleri ve sünnet olan yavruları ve cümle aile efradını sahip olan torunların yerden ve gökten tesadüf edecek bela ve kazalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Thank you.
Cümle geçmişlerin ve kâfe-i ehl-i iman ruhları için el-Fatiha. Amin. Amin.
Thank you.
Аз ме и съм малко вътре. Що би значе да се тези? Не значе да се тези? Шина, се не мога ти не давам това. Ти най-много да държи. Тето знае, че е много да ще вършим с тебе, само тим ще снима. Ами, да ще знае. Къде е зърбата? Влагай, влагай. Зърбата трябваше. Чома ли? Ваше. Да, Браво, Фарга! Вие ще го направите, вие ще го направите. Аз съм с вас. Да.
и сърва. Изключваш го да туди най-мя, да? Уважаеми мюсюлмани и мюсюлманки и присъстващи тук всички, които сме се съсървали на този общинен площад, уважаеми селяни на селото Хумища, които станаха причина съвет да се съберем ние по това знаме, които го носиме тук, знамето на Република България, нека се осъзнае, този Живковия режим, страшния змей, който хапеше сърцата на всички народи в наша страна. Ние сега тук, които сме дошли на границата от дневната страна, се чудиме и мислиме, как се е оградил този страшен
диктатор наоколо съседни мрежи. Нека да знае, че милия народ няма къде да бяга, ако не е гонен. Както за вярата, така и за всички права на човечеството. Нека да знаят, че от тук на така, под това знаме на Република България, ще живеят един свободен народ с едни човешки права, с едни мюсюлмански обряди. Ние не сме причина, ние сме носителите на това знаме, учения народ, умния народ, свободния народ, да го знае това нещо. Както граничарите тук ни са оградили на Локово и всички партийци, които си чуват знамената, тяхните билети, които са се налагали на нас, да се осъзнаят, че ние воюваме с правда, с човечност. Кои има някой да докаже на тия думи, нека ма се извиниме. Убивам знамето. Сега ще изкараме ние долата, която ще отида тук, свинне пласи. Умолявам всички да се обърнат към небето, към слънцето. Когато рукаме Аллах, Аллах, ще рука всички. Когато кажем друго нещо, ще рука Амин. Уюрну са Амин. Амин. Еузу биллахи минеш шейтану рахим. Амин. Бисмиллахи рахману рахим. Амин. Аллахумма салли аля сайдина. ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. أشكي لديهم بيد الله الله. الله الله. الله الله. الله جليل الجبار. آمين. معين الستار. آمين. خالق الليل والنهار. Diyelim bir de Allah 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 adım birliğine ümmetimizin kuvvetine milletimizin eyyam saadetine gazaya giden gazılar nebine aşk ile diyelim bir de Allah Amen. Amen.